Да почнем от там. Вашето мнение, ще има ли матч? И каква е нагласата ви? Ми, нагласата не е като за официална среща. Виждате, готвим се. Тук сме, пътуваме и сме с нагласата да че ще има матч. Даниел Младенов е попаднал в групата. Каква е причината за това нещо? Има контузия или просто не сте доволни от формата му? Както не е попаднал в групата, така следващия матч може да попадне в групата. Това зависи изцяло от него. Имаме достатъчно играчи. Даваме шанс на друг човек да попадне в групата. Естествено, ако му се даде възможност и да вземе участие, да покаже, че заслужава място си в Левски. От Кавар направят някакви игри, смисъл Левски да не бъде толкова концентриран за матча, ще сумеете ли да накарате футболистите през цялото време да мислят, че ще има матч? Аз ви казах, че ние се готвим за матч. През цялото време сме се готвили, пътуваме с нагласа, че ще играем. Имахте футболисти, които бяха на облегчен режим през седмицата. Веско Минев и Сержиньо Грин се завръщат. Какво е тяхното състояние? С Серж ще подходим малко по-внимателно. Нали, все още има болки в глезена, докато Веско Минев е готов на 100%. Това Сержиньо не е готов да скоша в титуляр? Сержиньо в групата, всеки един, който е в групата, може да започне титуляр, така че... Божидар Митрев пак не е в групата. Следващия матч може да попадне в групата, така че вие виждате, че даваме шанс на повече хора.